Село Пъдарско се намира на 30 км северно от Пловдив. През 70-те години на 20 век в гористата местност близо до селото е построен един от най-големите и мощни радиопредавателни центрове в България. От тук са се излъчвали Радио България и програма Хоризонт. От същото място са били заглушавани и западните станции Радио Свободна Европа, Гласът на Америка, Deutsche Welle, BBC. Дончо, така се казва нашият гид в вече неработещия радиопредавателен център. Намираме се на входа на радиопредавателен център Пъдарско или това, което е останало от него. Тук бяха монтирани бариерите, през които не можеше да се преминава свободно. Ето това тук насреща е техническата сграда, в която се помещаваха 5 късовълнови радиопредавателя. 3 от тях излъчваха с мощност 250 кВт и 2 500 кВт. През септември 1988 година Дончо постъпва на работа в радиопредавателен център Пъдарско по разпределение след като завършва радиотелевизионна техника. Тук той работи 16 години и половина. Не се гордее с първата си година от работата, когато е трябвало да включва заглушителите на Радио Свободна Европа и другите вражески радиостанции. Тук се намираше в тази зала и дистанционният пулт за заглушителя, за така наречения предавател Мълния. Ако трябва да заглушаваме емисия на някой от радиостанциите, да кажем в 7 вечерта, в 6:30 се пуска подгрев на лампите и в 7:00 се пуска точно предавателя. И точно примерно в 9:00 се спира, когато трябва да когато приключва емисията за България на Радио Свободна Европа, да кажем. Радио Свободна Европа е създадено от американското правителство през 1949 година с цел гражданите зад желязната завеса да бъдат добре информирани. Страните в Източна Европа, в които излъчва радиото по време на студената война, са България, Румъния, Унгария, Чехословакия и Полша. От 1951 година централата на Свободна Европа се установява в Мюнхен, а най-голямата предавателна станция на радиото е базирана в Португалия, на 80 км северно от Лисабон. В отговор, комунистическите страни започнали да заглушават емисиите на радиото. В България и днес може да се видят съоръжения, използвани на времето за излъчване на шум върху частотите на западните радиостанции. Дончо признава, че макар работата му да е била да заглушава, вкъщи е слушал Радио Свободна Европа. Значи аз се прибирам от тук и мога да ви кажа точно на какъв радиоприемник в Пловдив с дядо ми ловяхме Свободна Европа. И измествахме малко станцията, за да може да се направи компромис между шума и полезния сигнал и така или иначе се разбираше какво се говореше. Така че не съм бил много щастлив от това никога, че съм заглушавал нещо, което дава някаква информация истинска на българина. Че не могат да чуят хората какво има да каже, примерно, Георги Марков или Бочев, или който и да било от добрите ни журналисти, работещи тогава за тези медии. През 1975 година писателят Димитър Бочев оглавява културната програма в българската секция на Радио Свободна Европа в Мюнхен. По същото време в Пъдарско започнал да работи заглушителният предавател Мълния. Те функционираха по много интересен начин. Ако ние предавахме всяка вечер, да речем, на 5 различни дължини на вълната, българите заглушаваха 4 от тях. И винаги оставаха по една свободна, защото те искаха да записват нашите предавания. Така че те, в техен интерес беше винаги една вълна да бъде свободна от заглушаване, за да могат да направят качествени записи и съответно качествени разпечатки. Обаче, за да не може българският слушател да хваща тая вълна, те непрекъснато я сменяха. Примерно през 5 минути превключваха на нова вълна. И който беше от слушателите така по-опитен, по-виртуозен,
той успяваше да налучква тая вълна и от вълна на вълна все пак да ни слуша някак си. Заглушаването на вражеските радиостанции спира след падането на Берлинската стена през 1989 година. По ирония на съдбата, същите предаватели започнали да разпространяват заглушаваните доскоро западни радиа. Значи от това място тук ние заглушавахме гласа на Америка, докато настъпи 10 ноември дойде, а след това прекратихме да работим с този заглушител и започнахме да излъчваме гласът на Америка с предавателите за точки по света, в които пожелаха американците. Днес радиопредавателният център Пъдарско е една руина. Антените и предавателите отдавна са превърнати на скрап. А Свободна Европа отново има свое място в България. Завръщането на Свободна Европа е резултат от една тъжна необходимост. Това завръщане подсказва, че свободата на словото в демократична България е наранена.